Сега думата има министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов. Now I give the floor to the Prime Minister of the Republic of Bulgaria, Mr. Бойко Борисов. Добър ден, извиняваме се, че там е по-топло, но първо, почета. Благодаря ви, че сте тук, благодаря ви, че ни благословихте, защото както е писано в книгата, без Господ нищо не можем да направим. Уважаеми колега, благодаря ти, че поради моя вина на няколко пъти променяме датата и часа и въпреки, че съвпадна с обявяването на програмата за първите 100 дни на вашето правителство, президента Ердоган беше така добър да каже България и този проект е геостратегически и затова местото ти е в Лозенец. Firstly, thank to the fathers who blessed our undertaking, because without God we can achieve nothing. And secondly, thank to the energy minister of the Republic of Turkey, because he attended our event, although he had to attend another event in his own country. Там на тези снимки ще видите, тъй като газопровода не се вижда. Вече над него има слънчоглед, царевица, жито, той е под земята. Но е така изглежда, както ще го видите на снимките. You can see the gas pipeline from the pictures. It's right now there is vegetation on it and it cannot be seen, but this is how it looks like. Преди няколко години, ако си спомняте, в Анкара при посещение на президента Путин, казаха, че България ще загуби всичко. If you remember several years ago, when Putin visited Ankara, there was a saying that Bulgaria will lose everything. Ние обаче останахме верни приятели и партньори в най-трудни времена за Турция. However, we remained fidel friends with Turkey even in the hardest times. На моменти много малкото приятели. And also friends. С тиха, умерена, приятелска, добронамерена дипломация. With quiet, moderate, friendly diplomation. Накрая президент Ердоган каза, през България ще минава всичко. След това замисли и каза, без мигранти. And finally, the president Erdogan confirmed that everything, all gas pipelines will run through Bulgaria, but without immigrants. След това с президента Путин седнахме, разчертахме там са картите. And then we had conversations with the president Putin and there are the maps, you can see them. Но ние като сериозни българи работници, познавайки добре историята, през това време усилено сторяхме. But as typical Bulgarian serious people, very good, very aware of history, all the time we worked hard on construction. Първо построихме най-модерните и добри американски компресори, реверсивни на всички станции. Може да ги видите горе, какви огромни съоръжения. Firstly, we constructed very modern American compressors. You can see them. От тук до Петрич. From и до Странджа. To Petrich and Странджа. Построихме си газопровода сега, реверсивния. And now we constructed the reverse gas pipeline. Така че можем да получаваме газ от Турция, от Азербайджан, от Русия, от всичко, което идва от Южния газов коридор. И сега в двустранната среща по доста теми изботаш и с министъра ще говорим. And that's how we can receive gas from Turkey, from Russia, from Azerbaijan and all the gas that comes from the southern corridor. And now we'll discuss this as well again on the bilateral meeting. Това е 150 км действаща реверсивна система. This is a 150 km operating reverse system. Час много политически мои колеги съм чул през десетилетията да говорят за интерконектори, за връзки, за доставки на газ. Мени бомбастични неща, успехи, фанфари, но на практика нула. In the past, many colleagues, politicians talk about great interconnections, great plans, great achievements and success, but the result was a zero. А днес, като отвориме там крана, 16 милиарда кубика газ в двете посоки. But nowadays we can indeed provide the capability of transporting 16 BCM in both directions. Оставили сме си едни 11 км. Oh,
only 11 kilometers remain. Но сме се подготвили. But we are prepared. Къде да заустиме цялата тази система с турски поток, като дойде там. To connect the whole system with Turk stream if it reaches that point. Но няма да ги почваме, докато не подпишем официално да не кажат, че го предизвестяваме, не? But of course we'll not start before we sign officially. Така, но докато, пак повтарям, чух много приказки. Ние с колегите, повтарям, с тази тиха дипломация и присъствието на техния министър днеска тук показва, че сме готови. Направили сме необходимото и сега трябва, разбира се, паралелно да върват с интерконектора с Гърция, защото иначе ще стане беля. Така че, господин министър, благодаря, че сте тук. Благодаря на строители, работници. Повтарям, тяхната работа не се вижда. Може да видите само на снимките. Но е изключително тежка. Работиха, проверяваха, изпробваха, мълчаха. И днеска от всички съседни на България страни, ние сме готови. By quiet diplomation, we managed to achieve that success, and I thank a lot again to the Energy Minister of the Republic of Turkey, and again to all the workers who worked very hard for achievement of that project, so that from all the neighboring countries on the Balkans, we are indeed ready. Също важи за електропреносна система и намерим ли добър инвеститор за това, което съм ви говорил, за АЕЦ Белене. Турция също има нужда от немалко електричество. The same refers to the electric transmission, to the transmission of electric energy. And of course, we need to find the proper contractor for the nuclear power plant in Belene, because Turkey as well needs a lot of energy. И с това завършвам. Там, където минават газопроводи, и има ядрени централи, никой не ги бомбандира. And in the end, I would like to say that where gas pipelines pass and where nuclear plants are located, no one would do any bombing attacks. Там винаги има мир. There is always peace. Thank you. Thank you so much.